Не, не може да бъде. Не е вярно. Туайлайт. Туайлайт! Автобуса за Лагер Евърфрии тръгва след 10 минути! О, не. Не мога да повярвам, че се успах. Аз също. Не ти е присъщо. Знам. Нямаш ли супер шумен будилник, правещ? Ще се оправиш. Ще помогнем да опаковаш. Ще бъдем навън в горите. Кога ще й трябва пък това? Ако излизаме по луната, ще береме вечерната рокля. Никой не знаеш, скъпа. Нека сам се проблека. Миднайт Спаркъл! Как е възможно това? Сънсет Шимър ми помогна да те победя на игрите на приятелството. Ти и приятелите никой няма да ме победите наистина. Миднайт Спаркъл е част от теб. Аз винаги ще бъда там. Чакам в мрачните сенки на ума ти. Ще се върна, Туайлайт. И този път няма да спра, докато не получа всичката магия. Спри! Туайлайт, стани! Не може да спрем, глупаче. Още не сме там. Хей, добре ли си? Добре съм. Ще се забавляваме толкова много. Ще печем бомбони, ядем бомбони и спим на бомбонени възглавници. Да, вероятно няма да правим това. Може би ти няма. Внимание, ученици! Почти сме там, но преди да пристигнем, просто искаме да кажем колко горди сме, че събрахте пари, за да отидем на това пътуване. Когато бяхме като вас, създадохме любими спомени в тези гори и сме сигурни и за вас. Сега, кой се вълнува за Лагер Евърфрии?